Ден 16. Кажете изречението на английски. Имаме глагола make. Означава правя, приготвям. Произнасяме make. Първото изречение. Аз приготвям закуска. Ще кажем I. Защо? Защото аз извършвам действието. I make breakfast. Думичката за закуска breakfast. Пишем breakfast, но това А се опитваме да не го произнасяме. И става breakfast. I make breakfast. След това тя приготвя обяд. Тук извършителят е тя. При глаголите в сегашно време, когато говорим за той, тя, то, се получава едно окончание S най-отзад. Затова глагола make ще се превърне в makes. И цялото изречение. She makes lunch. Тя приготвя обяд. Думичката за обяд е lunch. Пишем с U, lunch, но произнасяме с А, lunch. She makes lunch. Третото. Ние правим план. Имаме ние като извършител. И ще кажем We make a plan. Ние правим план. Думичката план на английски е абсолютно същата. Plan. We make a plan. Ние правим план. Те приготвят вечеря. Имаме като извършител they. Те. Затова започваме с they make dinner. Dinner – вечеря. Обърнете внимание и изписваме с двойно N. They make dinner. Те приготвят, правят вечерята. Пето. Аз правя грешка. Тук извършителя съм аз. И така започваме изречението с I. След това правя. Това е глагола make. И думичката за грешка е mistake. Още веднъж. Mistake. Цялото изречение. Аз правя грешка. I make a mistake.